Най-големите български хитове. Най-големите български звезди. Усилете радиото и чуйте Поп-Топ с Мартин Геновски. Здравейте, приятели, това е началото на предаването Поп-Топ. Аз съм Мартин Геновски, тук в студиото е Миро за първи път в предаването. Здравей и добре дошъл. Здравей, добре заварил. Знаеш, че аз скоро си дадох сметка, че всъщност ти за първи път идеш в Поп-Топ, защото пък преди си ми гостувал в други предавания, но ето, се в те по Радио Зорана. Ами да, супер, много ми е хубаво. Много ви е хубава и гледката от тук, 19-ти етаж. Виждаме цяла София в краката си. Дет се вика, сме на нивото на Витоша. Тук повода най-вече да те поканя, освен че си симпатичен, разговорлив човек и една конкретна песен, сувенир. Тя се завъртя доста активно последната седмица в ефира на Радио Зорана. Между другото, страхотна песен. Това е един от редките случаи, в които аз съм с усещането, че ако друг изпълнител беше взел тази песен, нямаше да бъде същото. Мисля, че тук песен и изпълнител си вървите ръка за ръка. Знам, че тя е по твоя музика и текст, работил си и с чужденци, така италианско присъствие има в песента ти. Ще си поговорим и повече за аранжимента и така нататък, но след тези 10 изречения идеята беше да поздравя за песента. Ами айде! Да ти е честито. Честито и на вас. Кажи сега за нея, кога започна работа по нея и кога реши да работиш с чуждестранния екип. Да кажем, че човека, чието дело е аранжимента, както и китарите, работил и за група Пух, много известна италианска група. Ами ще започна с българския екип. Миналата година, горе-долу по това време, с Момчил Колев, изпратиха на Момчил да го попитам той какво мисли за тази песен. Момчил изпрати много скромното за мен, сега ще го кажа в ефир. Момчил Колев изпрати скромното шедьовър. Аз му отпратих на момче да започваме да я правим. И така събрахме един много готин екип около себе си. Момче на клавишните, аз също съм на клавишните в българската версия на песента, която никой не е чувал. Като казвам българската версия, имам предвид българският аранжимент. Защото тя си е на български език, като цяло, да не бъркаме с чатите. Събрахме се и отбор разбойници и юнаци. Направихме аранжимента. Готови бяхме да пуснем песента и Митко Кърнев се появи в студиото и казва: Мирко, нещо ме притеснява тук. Викам, каже. Викам, Мирко, тук аранжимента пречи на гласа. Викам, ти сигурен да си в това? Да, вика, нещо ми пречи в гласа. И Митко Кърнев така ми фърли, нали сещаш някой, като ти каже, днеска не си облечен добре, почваш да се замисляш, аз добре ли съм облечен, въпреки че сутринта си се погледна в огледалото и си казал, много съм убав. За да имам второ мнение, защото ние, които участвахме в направата на тая песен, си я харесваме. Калин Вельов я харесва, Момче я харесва, всички я харесват. Годжи я харесва и аранжимента харесва. И изпратих за второ мнение, за диагностика в Италия при Клаудио Гуидети, който е аранжор и в голяма степен музикален продуцент на Ерос Рамацоти. Клаудио Гуидети върна референция, че аранжимента пречи на гласът, претрупан. Нормално да е претрупан. Ние сме много музиканти събрани на едно място. И всеки от тях е дал най-доброто от себе си. Каза, че гласа се нуди, че песента трябва да бъде доста по-различна от това, което сме направили като аранжимент. Но, за съжаление, той не може да я поеме, защото в момента, нали, в смисъл, той си има... Хората по света работят по график. Само ние в България сме днеска се дигаме и викаме: айде да покоряваме света. Грабайте телата. Да се вика. Няма такова нещо по света. Хората се работят с графици и така нататък. Планирано. Клаудио, каза, че може да поеме да работи с мене някъде около август месец. Тогава, това, когато това се случваше, края на март. На мен август месец сме се видя много дълго време, заради това потърсихме друг вариант и намерихме Филаделфо. Филаделфо точно в този момент беше свободен. Филаделфо Кастро, да, той работи за Пух. Той работи за Пух, там свири китари. Интересното при Филаделфо, че на всичкото отгоре е и адвокат. Как става? Това нямам никаква идея. Но както и да е, Филаделфо събрал около себе си така готини музиканти, като Диего Корадин. Диего Корадин, който пък е барбаниста на Ерос Рамацоти. Най-сладко от всичко ми беше, когато занесохме траковете в студиото и Митко Ганчев ги получи. И така Ганчев просто не можеше да повярва, в смисъл. Имаме неща чисто в технически план, които българските студия е леко трудно да бъдат направени. Например, едно от най-трудните неща е да запишеш барабани.
барабаните на Диего Корадин са записани брилянтно. В смисъл, те звучат като жесток семпъл. И така, това с аранжимента. Благодаря ви много, че ни изслушахте. А Мартина, ще ме отрежеш ли? Да те спра направо да пусна песента върху говора. Интересното в цялата тази работа е, че веднъж си направил почти финална или може би финална версия с български екип. След това си направил следващата версия и виж обаче как са станали нещата. Малко така, пълна случайност, появява се Митко Кърнев, казва ти, тук нещо ме притеснява, ти се хващаш. Разбира се, че ще се хвана. Митак е приятел. Митак е от тези хора, които няма да ти спестят мнението си. Освен това, ние, които правихме това парче, няма как, когато направиш нещо, то да не ти харесва. Заради това всички музиканти са убедени, че тяхното парче е най-хубаво. Защото те го правят, мислят го, слушат го 1000 пъти и най-накрая то за тях е най-доброто. Дали знаеш принципа в как се налага парче? Колкото повече го пускаш, толкова повече го харесват. Разбрахме за аранжимента, при текста той си е твой. Текстът беше много по-мъчен. Текстът беше да хванеш тъпнош и да се опиташ да се разрежеш вените мъчително. Нали? Текстът беше много по-тъжен. Тъжен? Защо? Тъжен. Това беше текст, който си даваш сметка, че нещата, които си направил по начина, по който си ги направил, има една фраза на английски, тя е stuck in reverse. Затънал в повторяемост. Забил си се в повторяемост. В смисъл, грешките, които правим, ги правиш отново. Това беше първоначалната идея на Сувенир. Идеята беше, че този сувенир няма ли накрая да го хвърля някъде. Като под сувенир нямам предвид просто френската дума сувенир, която означава спомен. Под сувенир имам предвид сувенирче, това, което си вземаме. Мъгниче за хладилника, ключодържател, че нещо, което носим дребно на приятели от некъде. Какво? Червен конец. Аз си червен конец. Сувенир. Не искат ли да им дам зъбче от кученце? Че на моите кученце им паднаха зъбчета наскоро. Защо? Защо? Червения конец и зъбче на кученце. Не. Мирише ми на водомагия. Ти червени конци. Приятелю, я ми каже, какви сте истории с червените конци? Да не те участват. Браво, бе, християнска държава! Некой да ми каже после, че България е християнска държава. Къде в Библията, бе, хора, пише с червените конци? Ти да му се не види. Това е такова суеверие. Добре, значи аз сега ви казвам по радиото, че зъбче от кученце носи пари. Не го казвай това, че Като вярват на такива глупости, ето още една глупост, на която да вярват. Сега, кажи, че не е вярно, защото ще извадят зъбите на кучетата си. Добре, извинявам се, аз обичам животните, имам 5 кучета и 2 котки. Имам 5 кучета и 2 котки. Зъбчетата на кученцата, единственото, което мога да ви донесат, е разкъсване на крайницата. Не вадете зъбите на кучетата си в домашни условия. Един мъдър съвет, сега да чуем сувенир, след който да продължим да си говорим. Живота ми е сувенир от прашен път, по който карах пил. Това е само сувенир от спомени, в които друг съм бил. Следи, които съм прикрил, сълзи, които съм изпил, предателства, които съм простил. В миналото ще остане каквито сме били. Следата от мига ще стане малък сувенир. Бунтовник бях, но нямах кауза. Фалшив герой от филм. И тази част от мен остава малък сувенир. И пак зарастват раните, а белезите стават сувенир. И без мен света ще се върти, но миг поспри, те хубав беше ти, какъвто си.
Най-силният ми враг бях аз, най-страшният ми страх бях аз. Затворен зъб, заключени врати. В миналото ще остане каквито сме били. Следата от мига ще стане малък сувенир. Бунтовник бях, но няма кауза. Фалшив герой, измислен филм. И тази част от мен остава малък сувенир. Където и да се скрия, срещам себе си. Където и да отида, всичко се мени. Където и да се скрия, Господ ме следи. Вземи любовта, вземи я, аз ти давам своя сувенир. Чухме сувенир на Миро, който гостува тук в студиото на предаването Поп-Топ, докато направи анонса ти направи едно кръгче на стола. Да, добре, че няма видеокамера. По-скоро жалко, че няма видеокамера. И като заговорихме за видео, клипа е с една много интересна идея и реализация. В него участва и актьора Ивайло Захариев. Предполагам, повечето хора го знаят като Мартин от Под прикритие. Твоят именник, да. Именник. Освен това, участва и племенникът ти. Да, участва и Людмила Филипова. А възрастният Миро пак ли си ти? Да, бе, брат ми. Леле, не мога да познавам с тази брада, качулка. Виж, усъмних се. Най-смешно беше мама в това нещо. Мама ме гледа и каза: приличаш до суш на дядо си мир на праха му. И как е чувството да те състарят с колко години? Сигурно 40. Чувството е 2 часа грим, 2-3 часа. Да не забравя да кажа, скъпи слушатели, вижте клипа на Сувенир. Те да се каже, дигнете ми оборота в нета. По телевизиите не го ли пускат този клип? Някои от телевизиите го завъртяха, други не. Както винаги българската музика, аз съм го казвал неведнъж, но никога не съм бил тъпан в това отношение. Българската музика като цяло е низвергната в собствената си държава. Малко са радията, които излъчват основно българска музика, и като цяло радията, голямата част от радията и телевизиите доскоро бяха собственост на корпорации, които не са със седалище България и не са с български собственици. Но може би така, сега не са. Може би е добре да бъде така, че българската музика трябва да се бори заедно с световната, за да влезе в първите места на класациите. Може би е добре, защото по този начин наистина слушателя получава само най-качествената музика и смисъл, която е на световно ниво. Тоест, ако чуете българска песен по радиостанцията, това означава, че тя вече е ударила десетката и където и да се пусне по света, може да бъде окей. Нещо такова, гледайте клипа на Сувенир. Да се върнем отново, гледайте клипа на Сувенир. В клипа точно това, което говорихме и за песента, ти си символизираш, може би, този цикъл ли да го нарека, тази повторяемост, като даваш себе си в различни възрасти. Или идеята не е това да се ти виж, за детето, за стареца и за настоящият човек, който съм аз, е това, че аз притежавам спомените на детето, което бях. Детето, което бях, сигурно живее някъде дълбоко вътре в мене. Притежавам споменето, но усещането не е там. Усещането става само един спомен. Добрите и лошите неща, които са ми се случили, те са ми един малък сувенир. Да един ден, когато съм възрастен човек, да ми да позволи Господ да живее дълго. Аз бих се радвал да стана един достоен старец.
може да стане старец разбойник и да се бие по старческите домове с другите дедовци. Както и да е. Ако стана един... Ако изперкаш така малко... Ако продължавам в същата посока, както съм тръгнал в момента, като едното нищо ще знаеш. Но... Един ден, когато се тръгнем от този свят, ще вземем спомените си. И спомените за делата ни, такива каквито сме ги правили. В смисъл, хубаво е в сегашния момент да не правиш нещо само заради сегашния момент. Да го направиш с перспективата, че ти ще имаш и утре. Много хора живеят за мига. Заведенията на нощно време са пълни с хора, които са изкарали някой лев, хич не ги интересува утрешния ден, отиват да издумкат всички пари на едно, занимават се с някой и с не особено законен бизнес и ако ги попиташ, ако те хванат, те казват, живей за мига. Carpe diem, известната фраза на латински. Carpe diem, живей за мига, хвани мига. Не е така. Трябва да мислим с перспективата, че може би ако доживеем една възраст, ако Господ ни позволи да останем по-дълго на тази земя, ние ще трябва да живеем с спомените от днешния ден. А понякога не се гордеем с спомените от днешния ден и аз мога да го кажа най-добре това. Всички тези твои задълбочени размишления се породиха около песента или песента се роди от това? Не, аз съм си такъв. Това е истината. В смисъл, знаеш ли колко пъти съм правил компромиси с музиката, която правя, защото музиката е вид послание, което изпращаш. Но аз съм правил компромиси в името на кариера, в името на успех, на моменталният успех. Стигнах една възраст, която много ми харесва. Не съм склонен да правя компромиси. Вече компромиси? Не съм склонен да правя компромиси. Мога да правя компромиси само по отношение на хора. Защото всички ние имаме недостатъци и хората правят компромиси по отношение на мен. Но по отношение на работа съм безкомпромисен. Поради тази причина махнах българският аранжимент, за да сложа този направен в Италия, в Италия. Поради тази причина, вместо да заснема клипа за 2 дена, да го монтираме за 4, да го пуснем на 5-тият, да кажем. Заснехме клипа в рамките на 2 дни. Не му личи, ако забелязваш. И беше монтиран в продължение на 1 месец, преди да излезе. Това са все неща, леко задълбавам прекалено. Но не, с професията си не искам да правя компромис, защото един ден ще се върна назад. Видеото е, как да го кажа, видеото е един запазен миг. Колкото е видеото и аудиото са за един запазен миг, който може да живее, дори да има радиа, дори да има изобщо фонограми. Да пуснем сега някоя твоя песен, ако искаш, може и да не е твоя. Въпросът е да пуснем песен, ти избираш коя. Чакай. Аз съм тук един артист, ако не си прави самореклама, кой ще му я направи? Айде. Пускаме една песен, която не сме чули в последните 10-15 минутки. Сувенир. За първи път изпълнителя избира за втори път същата песен. Хванаме леко неподготвен. Но тъй като тя участва в класацията, т.е. ние буквално ще я чуем след 10-15 минути. Не, това беше шега. Нека да има някоя друга междинна. Чакай, дай да измислим нещо друго. Да, можем да пуснем, знаеш ли коя? Върха на планината. Защо? Защото Клаудио Гуидети, това е вторият аранжимент, който няма да оставя по начина, по който е пуснат. Този аранжимент съм го правил. Тоест сега ще промениш Върха на планината. Върха на планината се променя за албума. В смисъл, това е някаква версия, която съм пуснала и така, за да зарадвам себе си и хората, които разпознават този текст. Текст се разпознаваем от християните в България. Те не са чак толкова малко. Ти там си сложил между другото един много важен символ в клипа, който доста силно беше подчертан и в филма Време разделно, ако си спомняш. Божиите очи, да. Това веднага, това си се е превърнало и си е. Това пещерата проходна, тя е много красива. Пещерата проходна, но не текста. В голямата си част гледаш ли към мен, аз оставам с теб, близо и далеч от безкрая. Хората могат да го се отнесат към една любовна история. Но не е онази част, в която казвам, речитативната част, където се казва, че защото любовта е силна като смъртта. Тази част от Песен на песните, това е от Старият завет, Библията, от книгата на Соломон, Песен на песните. В смисъл, християните разпознават тази песен. Това е най-доброто. Нека да я чуем. Гледаш ли към мен, аз оставам с теб, близко и далеч отвъд безкрая, някъде напред, там където пася най-доброто за накрая.
Искам да те видя, как ме търсиш в тълпата, да те водя в тъмнината за ръката. Гледаш и към мен, аз оставам с теб, близко и далеч отвъд безкрая. Ще запазя най-доброто за накрая. Сърцето ми с твоето сплотено е във верност, която ще остане цяла вечност. И всеки път погледнеш ли върха на планината, ще бъде знак, че ще ме чакаш. Гледаш ли към мен? От върха на планината през реките, сторили в мрачна сянка, и гледаш ли към мен? Аз оставам с теб, близо и далеч отвъд безкрая. Ще запазя най-доброто за накрая. Сърцето ми с твоето сплотено е във верност, която ще остане цяла вечност. Всеки път погледнеш ли върха на планината, ще бъде знакът, че ме чакаш. Положи ме като печат на сърцето си, който поглежда като зума, като печат на ръка си, защото любовта е силна като смъртта, чиста като и много люди не могат да угасят любовта. Върни с ръките, много се потопят. И всеки път погледнеш ли върха на планината, ще знам, любимата ме чака. Гледаш ли към мен? Върха на планината на Миро чухме в класацията Поп-Топ. Между другото, тази песен няколко пъти стана номер 1 в класацията. Да. Марти, няколко защо не ми изгреха. ти пращаш SMS-че да ми казваш тези хубави новини? Знам ли, ти си зает човек. Верно си, но все пак като се прибера в 2 часа през нощта в къщи или 6 сутринта си проверявам телефона. Добре, защото се опасявам, че може и ти да ми върнеш отговор в 2 часа през нощта или 6 сутринта. Това добре се получи. Ти сега си и във втория сезон на Гласът на България. Явно взе, че ти хареса, пък и хората те харесаха. Сигурен съм, че вече си доста по-уверен в втория сезон. Чувствам се полезен. Чувствам се полезен, познавам вече формата далеч по-добре. Обичам си участниците, дано съм успял да им дам нещо, защото те ми дават много. Обичам, когато видя амбицията и таланта събрани на едно място. Много обичам амбициозни хора, трябва да ми се признае това. Защото когато имаш съкровище в себе си и искаш да го споделиш със света, това е хубаво. Това е хубаво, това заслужава адмирации. Много си ги обичам, ще ги вкарам в албума Месия. Иво Донков ще участва в албума ми. Да сме живи и здрави, разбира се, и Господ да ми позволи. Ти вече си избрал име на албума? Да, и песента е има. Печатай обложка и албума да го има. Чакаме нашите партньори, с които работим, аранжьори и музиканти, те си имат ангажименти, направени от преди да разберат, че Мирослав иска да работи с тях, да се каже. Така че ще ги изчакам. Финално ще свършим август месец. И така че октомври вече можем да имаме албума на пазара. На кой пазар? На женския пазар, на пазара Слатина и така. На женския пазар на промоция. 5 лева 2 копия. Не, 2 копия и получаваш кокошка, бонус, например. То между другото, наистина, какъв е пазара за албуми? Те се продават най-вече на два типа места. Бензиностанции и книжарници. Като вярвам, че бензиностанциите са по-посещавани, за съжаление, от книжарниците. Ето ти шанс някой да го вземе по пътя. Защо пък шанс? Аз така, значи, както се казва в едно предаване, в Русия съм така, скъпи приятели от НАП, не слушайте това. Миро продава добре. Много добре. Може би най-добре. Чакай малко. Ти сега разбираш всички митове на тема продажби на албуми в България. Не се оплаквам. Странно.
И Никак. ти си втори изпълнител, от който чувам подобно нещо. Винаги е... Моята публика, част от тази ми публика би си изтеглила моят албум от нета, от някакъв торент. И аз не им се сърдя. Защото ако искаш да чуеш нещо, не разполагаш с финансовите средства, в смисъл имаш да плащаш това. Много неща имаш да плащаш. Нека да си го изтеглят. По-добре да живеят с тая музика. Но истината е, че моята публика предпочита да си купи албумите ми. Да забравя, говорих с един шеф на огромна музикална компания. Не огромна, такава музикална компания, най-добре работеща в България. И той ми каза, че ще се изненадам. Каза, моето момче, не мисля, че ще продадеш кой знае колко много. И мене ми стана много драго от когато го каза, защото аз бях убеден, че умиротворен ще свърши в изключително бързи срокове. Свърши. В смисъл, това се появи. Аз се оплаших, когато бяха раздаването на годишните музикални награди на конкретната телевизия, на конкретната марка, фирма, защото щеше да бъде безкрайно тъпо поп-фолк компания да даде за най-добър албум на поп-изпълнител. Те дадоха за най-добър изпълнител. Да, ама ти си, ако ми бяха дали и другото, това ще да бъде вече, разбираш ли, залата ще да се дигне на грабвайте телата и свалете този човек от сцената, защото... Ами то да ти кажа, там в залата винаги селекцията на публика е доста специфична. Това не е реалната извадка на хората, слушащи музика. Да, но ще да бъде прекалено. Но наистина благодарен съм на хората, които слушат моята музика, защото аз също обичам да имам носител. Мога да ти кажа, че в момента имам 3 еднакви албума в колата на един конкретен изпълнител. Купих си 3 албума. Защо? Първият ми се развали от прекалено много слушане и ми спряха конкретни песни. Втория също ми се развали. Аз си купувам 3. Не си ги качвам някъде, за да си ги самопиратирам. Не, ще отида и ще си ги купа. Мисля, че отношението ми, което имам към света, ми се връща. Реципрочно. Би ли споделил кой изпълнителя? Не. Добре. Добре, да Лана Дел Рей. Е хубаво, да ето. Лана. Кака Лана и още някой. Тя знае ли тази дама, че в България слагаш една буквичка и името й от Лана рязко се превръща в... Виж сега, толкова почтително започнахме с това, че си купил 3 албума. И сега... Един артист трябва да може да носи така, критика по отношение на името си, по отношение на... Тези всички шеги и закачки, те са признак на симпатия, не са признак на антипатия. Дето се вика едно време в българския народ, не че обичаше особено много, както го наричахме Галено Байтошо, но пък от друга страна му симпатизирахме. Защото такъв селянин като нас, пето десето. Не като нас. Като мен, айде, ти си граждан. Виж, че така 20 години по-късно хората си избраха нещо идентично сравнително. Не. Е такова зло като това след 20 години. Това сега дето беше, такова зло нема. Миро, много ми е приятел да си говорим, обаче след малко ще ни спре ефира, така че... Защо да не идват ГД Боб? След това, което казахме, точно това имах предвид. В Русия съм. Да се възползваме преди да се закачили до 19-ти етаж, да пожелаеш нещо. Господа ви благослови, бъдете мъдри, живейте живота си, така все едно бъдещето е пред вас, но и така все едно може всичко да спре в този момент. Живейте достойно. Благодаря ви много за вниманието. Извинявам се, ако съм бил прекалено несериозен в този разговор. Бъдете благословени.